Добро утро. Слушайте ни по радиото, разбира се, за района на София, 88 МГц, Матер Класик FM, за да чуете изключително интересното, сигурна съм, интервю, което предстои с... Лъчезар Иванов, пореден скандал. Добро утро. Скандал сега свързан с хонорари, с доходи, пари, получавани извън депутатската ви заплата. Излезе вече информация. Две фирми, едната се занимава с охрана, охранителен бизнес, другата фирма здравен фонд. Застрахователен фонд, който има и здравен фонд обаче към дейността си. Да започнем оттам. Дали признавате, че сте в конфликт на интереси? Днес и в публикация в печата колеги са събрали мнение на юристи, че парите трябва да се върнат. Ще ги върнете? Така, първо започваме с това, че този скандал, и казвате, нали, че скандала май ме обича. Ще започна от там, че явно моята личност на някой пречи и явно нарушавам някакви интереси. Това от една страна. От друга страна, чрез мене се удря политическа партия ГЕРБ. И всеки един, който се замисли върху това, ще видите поредица от скандали. И последният скандал, всъщност, който е за абсолютно незаконно изнасяне на документи от НАП. Знаете, че към нашата политическа партия ГЕРБ правиха всякакви удари. Знаете за проверките, които бяха направени срещу, така ще го кажа както е, срещу господин Цветанов, беше оплют жестоко. След това с господин Иванов, след това с мен и в един момент излизат абсолютно незаконно, вие го знаете това нещо, излизат документи от НАП. Но тъй като всичко е на масата, това е, значи, искам хронологията. Значи, за това нека да започнем едно по едно. Първото обвинение, което е за получаването на хонорари и че, включително и в днешния вестник Труд, който вие тук държите пред вас отворен, широко отворен, пише, че аз не съм се регистрирал по ДДС. Така, ето искам на вашите зрители един път за винаги, защото вестникът за пореден път лъже. Казвам го най-отговорно. Ще си отваряте на фронтове с журналисти. Въпросът е дали тези пари са взети... уважавам и аз ще ви кажа нещо. Аз съм за журналистика, разследваща журналистика, която отговаря на факти. Дайте сега с факти да говорим. Кога се регистрирахте по ДДС? Обвинението, че сте го направили прекалено късно. Значи, ето го документа. Доста време след като сте получили хонорара, който е над 100 000 лева, над 50 000 лева. Знаем, че за това сте дойдете да направите така регистрация. Абсолютно. Аз съм отишъл сам и съм се регистрирал. Закъснял съм и заради закъснението си аз съответно съм заплатил глоба заради закъснението. Сам съм се регистрирал. Това не е ли опит да се скрие получаването на сумата? Веднага ще отговоря. Просто въпрос след въпрос да имам възможност да отговоря. Имаме време, така че да. Благодаря ви. Значи, пак отговарям за това, че нито за момент аз съм си платил данъците и вие зададахте един хубав въпрос. Сега, аз ще извада, тъй като документите вече моите се извадиха, аз съм донесъл тук пред вас още един документ, да видите първо за какъв данък съм внесъл на държавата. И ето тук се обръщам към всички съвестни граждани да внасят всеки лев, който са взели от работа, да бъдат така добри да си плащат данъците. Като мен. Ето аз за това правя разкритие, тъй като надявам се пак да не наруша закона, но аз държа тук вие... Откривате собствената си данъчна тайна. Да. Тъй като тя беше разкрита навсякъде. Кажете сега какво пише в тази таблица. Ще ви кажа. Значи, тук пише следното. Внесен данък 16 160 лева и 81 стотинка. Има го горе и съответно за да внесеш толкова. И отдолу вижте какво пише. Над внесен данък. Нали? Над внесен данък 2898 лева. Така. Уточняваме за проверката. Нали? Това само за това, че... Проверяван съм 3 пъти от НАП, затова съм толкова спокоен и с документи. 3 пъти, забележете. В предния парламент, когато бях, не бях проверен нито веднъж. Сега съм проверен 3 пъти от НАП и 1 път от Сметната палата. И забележете. Вие пред Сметната палата сте длъжни да регистрирате всичко, което сте получили. И в този ред на мисли депутатите трябва да имат прозрачни доходи, така че не трябва да се сърдите, че някой е разсекретил вашите доходи. Какво значи разсърдил? Вие уважавате закона, да? А вие, да. Вие уважавате ли закона? Закон знаете ли какво има ли за конфликт на интереси? Момент ще стигнем и до там, нали? Дадахте възможност. Всяка едно от нещата съм дошъл тук при вас. По-точно, както вие казахте, осигурен съм при вас. Така стана, да. Така, затова, тъй като съм осигурен, нека да покажем сам документи. Така, след извършената проверка и анализ на всички събрани доказателства от лицето, извършена съпоставка на получените доходи с имуществото и финансовото състояние на ЗЛ, се констатира, че за периода 1.1.2004 година до 31.12.2009 година няма данни за допълнително облагане по закона и така нататък. Към 31.12.2009 година задължително лицето доказва наличието на парични средства за покриване на извършените разходи
и проверяващият екип приема, че не са налице факти и обстоятелства за несъответствие на имуществото и финансово състояние и получените приходи и доходи. Въз основа на горе изложеното се установи, че не са налице факти и обстоятелства, касаещи данъчно облагане. Много държа да го покажете. Сега да зададем фундаменталния въпрос. Може ли депутат, за фирмите? Да, депутат, който си има депутатска заплата, който е избран в същия момент да си докарва такава солидна сума, поне за по-голямата част от нашите зрители, 130 хиляди, чрез консултации. За една година. Да. За една година само, при положение, че този човек трябва да избере или частен бизнес и консултации, или депутат с депутатска заплата. Няма ли конфликт на интереси и не го ли признавате при положение, че сте правили законопроекти и сте внасяли, засягащи и частни здравни фондове, отваряне на едни 2%, които да потекат към тях, към повишена здравна вноска, на 10% имаше. Само да кажем какво е предложението, което може вие да внасяте. поканихте ме тук, за да може само едно уточнение за зрителите. Нека да отговоря най-напред на господин Аз едно допълнение към този въпрос правя. Не ви прекъсвам в момента. В името на зрителите, които не си спомнят, че през 2009 година края внасяте предложения за промени в Закона за здравното осигуряване, особено в частта му за частните фондове, където се казва, че би трябвало да има по-голяма възможност повече здравни фондове да участват в този процес. Капитала от 15 на 5 милиона да бъде свален, така че повече здравни фондове да могат да участват в този процес. И малко по-късно се оказва, че вземате 10 000 лева от един такъв здравен фонд. Защо не декларирахте този очевиден конфликт на интереси? Така, сега започваме подред. Да. Започвам от господин Николаев. Вие казахте, че уважавате закона, нали така? И двамата потвърдихте. Така, значи след като уважавате закона не забранява на народния представител да извършва допълнителна консултантска дейност. И никъде в закона не е написано, че е забранено. Продължаваме по-нататък. Сега ще отговоря на този въпрос. Така, господин Николаев, образованието, виждате, че все повече и повече играе своята роля в обществото. Обществото се нуждае от хора, които са образовани, от хора, които повишават квалификацията си. Апропо, вие откакто сте завършили журналистика, колко курси изкарахте или завършихте ли някакво друго допълнително образование? Няма да ме изпитвате. Не ви изпитвам. Съм взел 130 хиляди лева, ще се обяснявам. Сега за моите квалификации, ако може... Продължавам нататък. Така че, когато един човек повишава квалификацията си, аз тук съм донесъл някои документи. Значи, ето, ако обичате да покажете тук този документ, не казахме, че ще говорим с вас, ще говорим само с документи. Не сме враждебни към вас. Аз не съм също. Искам зрителите просто да разберат. Какво сега им казвате с този документ? Сега казвам, мисля, че вие го прочетахте. Документът говори сам по себе си. Аз мисля, понеже казахте, че аз трябва... Прочетете го на хората, които не виждат. Носител на награда здравен политик менеджер на годината за 2002 година. Като... Не, 2009 година доктор Лъчезар Иванов, като напълно отговарящ на приятите критерии на наградата. С какво обяснявате този документ? Сега ще ви кажем, дайте ми възможност, когато един човек защитава една теза, той си служи с документи и той си служи с документи и факти. Така, ето това ми е за второто висше образование дипломата. Доказвате, че сте си заслужили парите, нали? Господин Николаев, нали искате да изложа своята теза? Един човек излага тезата си, когато покаже съответните факти и тогава нека зрителите да оставим да обобщат. Държа да си покажа и другия документ, който удостоверява. Това е миналото през ВАК, Висшата акредитационна комисия. Знаете, че не са любители на ГЕРБ и че там са, там са хора, които са предимно от, знаете, БСП, БКП. Така че сега минавам на конкретните. Когато един човек продава или когато един човек се кани и е поканен... разбира се, няма проблем. Отличник сте според тази диплома. Ако се съмнявате българските институции... Не. Покажете, мога да покажа и други документи. Така че аз съм се подготвил. Продължавам, господин Николаев, говориме за въпросният хонорар. Когато те поканят или вас ви поканят в Нова телевизия, вие, съответно с вашия ценз и образование, ви предлагат възнаграждение. Това възнаграждение се определя от работата, която вие трябва да свършите и съответно от, както преди малко видяхте, капацитета на вашите възможности. Тук виждаме, че е голям според частиците. Може само да кажа нещо, че ако Виктор го поканат в Нова телевизия и той работи и в Нова телевизия, и в Нова телевизия, успоредно с BTV, ще наруши много закони. Работихме заедно в канал 1, вие бяхте в... Да, вие тогава в канал 3. Въобще натясно ни хванахте с нашите биографии. Не, продължавам нататък. Говорим за хонорара се. Да, добре. Ето тук спокойно да изложим. Така, и когато работодателят, забележете, както и вашия работодател, ви оцени, вие казвате, аз съм съгласен да подпиша с BTV, или аз съм съгласен, или не съм съгласен. Вие, господин Николаев, сте се съгласили. Аз съм се съгласил. Ако аз си повишавам заплатата в BTV, в канал 1, в канал 3, ако някой ми предложи пари, достоинство и чест
и парламента трябва да бъде защитаван и институциите да бъдат защитавани от всички медии, за да се гради държавността. Ми се струва, че Обяснете как се гради държавността с тези 130 хиляди хора, заслужен според дипломите. Така, минаваме. Докато сте депутат. Господин Николаев, не ме надговаряте. Нали? Искам да ви кажа. Така, и пристигнахме до конкретиката на въпрос. Тъй като много въпроси предизвикаха какво точно съм консултирал и как. Да. Дали консултирам здравноосигурителен или, примерно, застрахователен, дали консултирам фабрика, мина или каквото си измислите, там навсякъде работят хора. Когато работят хора, хората, знаете, в зависимост от своите професионални обязаности, се разболяват или, съответно, условията, при които работят, могат да предизвикат заболявания. Разкрил съм пак част, тъй като днес се разбрахме, че ще показваме документи. Ще го дам, после да го покажете и на вашите зрители. Това е какво се състои работата ви, за която сте не. Големия въпрос и така големите питания и вълнения. Така зачитам директно от договора си. Така, раздел здраве, безопасност при обучението на охранители. Първо, профилактични прегледи на администрацията и служителите на фирмата. Второ, организиране. Организиране. Нали ме питахте, отговарям ви, просто следете си. Стане грешка. Охранителната фирма. Няма да стане грешка. Второ, организиране, анализ и оценка на резултатите от профилактичните медицински прегледи. Трето, консултиране на обучителите във фирмата, които преподават на състава. 4. Идентифициране на рисковете за охранителите. 5. Запознаване с специфичните особености, опасности и рискове за здравето. Методи, средства за предпазване. 6. Съществуващи опасности и рискове за здравето, тяхното неутрализиране непосредствено и отдалечено въздействие върху персонала. 6. Оказване на първа помощ до лекарска помощ. След това основни принципи при първа помощ. Какво е първа до лекарска помощ? Спасителна верига. Това са част от ангажиментите, които аз съм изпълнявал. И забележете, господин Николаев. Колко лева беше този хонорар? Само да припомним. Значи хонорара с това е 121 хиляди. За толкова много неща, които изброихте, той изглежда дори миниатюрен. Така, колкото и да ренозирате, първо ще ви кажа, не ме попитахте за колко хора става въпрос, господин Николаев. За колко хора става въпрос, господин Благодаря за този въпрос. Става въпрос за над 1500 души. Вие сам преценете. Много, малко. Това охранителна фирма, която има толкова служители. 1500 души. Значи това е конфиденциално. Казвам, че над не трябва да... Значи, мисля, че не бива и хората, които са, да бъдат въведени в голяма охранителна фирма, що има толкова много служители. Поне трябваше да си направят хората, които толкова проявяват интерес, може да чъкнат в интернет. Проверили сме тази фирма, говорихме вчера с нейния управител, говорихме с пиарите, оттам казаха, че това е конфиденциална информация. Намираме се в пазарна... за това, за да няма, ще го обърна. Защото искате истината, цялата истина. Да. Така, когато се намираш в пазарни отношения, пак обяснявам, не си определяш сам възнаграждението, а хората ти го определят. Някакви въпроси? Да, така и на Доган пак с... Момент, не дейте да правите асоциацията, защото тук конкретно аз съм лекар, показах, аз съм с нужната специализация да извършвам тези, съответно, ангажименти, за които аз съм подписал договор и съответно съм взел хонорар. Вие сте ги прегледали всички тия хора, когато трябва да сте оказвали помощ? Ако искате да говорим и за диагнози, няма проблем, само че разкриване вече на лични, и знаете, че по закон докторът не може да разкрие заболяването на един или друг пациент. Заболяванията на тези 1500. Без да бъдете нападан в момента се отбранявате, ние виждате, че сме доста коректни и искаме да си зададем въпросите. Не е ли конфликт на интереси това, обаче, въпреки всичко, или от морална гледна точка да си и депутат, и да преглеждаш, и да даваш, значи и да преглеждаш лекар си навсякъде, не само депутат, където и да си, на улицата. Мога да ви кажа, че на улицата не веднъж всеки лекар съм сигурен, че е постъпил, когато падне човек. Какво да работи? Аз разбирам от медицина. Да като консултант, като лекар, за какво вие да сте депутат тогава? При условие, че депутатската ви заплата е в пъти по-ниска от това, което получавате като консултант. И на двата. И на двата. Защо не избирате едното или другото? Губим време в момента, наистина с излишно заяждане. Кажете ни, защо избрахте да бъдете депутат с изключително ниска заплащане, на фона на това, че наистина очевидно вашите услуги са търсени от много частни компании. Точно така, отговарям. Когато човек иска да направи нещо повече, като каза нещо повече, да направи нещо повече за хората, се обръща към даден тип занимание или организация. Ние на времето създадахме сдружение. Граждани за европейско развитие на България. С това сдружение ние искахме да променим много неща и вие ми задавате въпрос, който много съм го мислил. Вие сте депутат още преди да се създаде сдружението. Точно така. Аз ще ви кажа и коя година, защото съм създател.
Значи на следващата година създадах заедно с господин Цветанов, с госпожа Фандъкова, да не изброявам Краси Велчев, създадахме сдружението. И защо го създадахме сдружението? Защо влезах в политиката? Това е вашия въпрос, а не останах да си остана лекар. Защо си вадите хляба, да, по този начин, не избирате сега ще направя това разкритие пред вас. Избрах този път, защото исках да се променят много неща.